Esse живот си песен, чакаш ли, кажи. Казваш си, осигуровки, тези тъпоти. Момче, умри на 50 и живее цял живот, разбираш ли ме. Ще те излъжа, ще те купа. Да без пари ще те изям, нали? И ето пак отново ти предпоставяш ми се, но аз те купих за целия месец, разбираш ли? Че, където и да си донеси, не разбираш ли? Малко пари, пейте, чакаш ли от трек, момче, няма да мога да ходиш, басуна, чакате, умри. Израде, дай си едно. Благодаря.